Телефона сам. Нареждайте се надолу. Тя ще има деца. 7 години нямаме деца. Кой ти се прави? 7 години нямаше деца. Айде в името на Исус и се молим. Виж, излиз. Той е дух на блокаж. Излиза от отробата ти. Вън! В името на Исус. Да се отключи тази отрова. Да се отвори. Всеки израста, който не е от Бога, да изсъхне. В името на Исус. Кисти, миоми, да изсъхнат в името на Исус. Да се отключи отробата, да зачене. Безсловие вън. Смърт вън. Всяка зла дума срещу отробата да бъде разрушена в името на Исус. Изпитваме телето. Си имате белче. Белче на. Имате белче? Господь освобождава се. Вън от него. Слава на Бога. Ще ми пишете, като дойде бебе. Колко деца се родиха с резултат на молитви? Хиляди. Слава на Бога. Благодаря ти, Господи. Айде ставай се слички. Нека да се наредят на редица, хора! На редица! Какво? Почувствах лекота и цялото започнах да трепея. И усетих, че нещо излиза от мене. Освобождение. Откъде излез? От така. Така излез. Това беше този дух, който беше блокирал. И сега вече 7 години сте имали. Ето виждате ли, Божията воля за тях е да имат деца. Обаче този дух беше блокирал, той е лош. Беше блокирал, обаче сега ще си има да бъде благословен и съпруга в името на Исус.